Вероятно вече сте чували, че ако оставите ненужните си дрехи в специализираните контейнери, ще допринесете за опазването на околната среда. Но защо това е така? Глобалното текстилно производство е отговорно за около 10% от общите емисии на парникови газове, 20% от замърсяването на чистата вода и за около 35% от цялата микропластмаса, изпусната в околната среда. Намаляването на количеството дрехи, които имаме, и удължаването на живота им е най-доброто, което можем да направим. Важно е да знаем също, че начинът, по който се освобождаваме от тях, определя това в какво ще се превърнат и колко дълго още ще се използват. Данните сочат, че между 50 и 75% от събраните дрехи са все още годни за употреба, а останалата част може да бъде рециклирана и пригодена за други нужди. В същото време, почти 100% от текстила, изхвърлен заедно с битовите отпадъци, приключва живота си на сметището, където генерира още екологични отпечатъци. С нашия екотекстилен калкулатор искаме да ви помогнем да разберете колко точно допринасяте, когато оставите своите непотребни дрехи разделно. За калкулациите се базираме на приети и утвърдени данни от проучвания, както и справки от нашата дейност. Изчислението стартира, като изберете между въвеждане на общо тегло или въвеждане на отделни артикули. Вторият метод е с по-прецизни резултати, защото посочвате характеристики на всеки артикул. Въведете информация за материала и състоянието. Ако не сте сигурни, посочете "не мога да определя". След успешното попълване на критериите, може да добавите нови артикули. При избор на "добави тегло", посочете общото тегло на всички дрехи, които добавяте, и тяхното приблизително състояние. За по-голямо удобство, когато поставите вашата дреха в специализираните контейнери на TechCycle, просто сканирайте QR-кода с вашия смартфон или таблет и ние ви препращаме към калкулатора. Така ще можете незабавно да видите какъв е приносът ви към опазването на околната среда. Опитайте и разберете колко вода, пластмаса и почва сте спестили, докато се грижите за удължаване живота на вашите дрехи.